непрекъснато бяхме под охрана. И на отиване, и на навръщане към обектите. Не разрешаваха никакво отклонение, просто по пътеката, по пътя, по който вървим, и разговори не разрешаваха. Имаше случай, надзирателът приближава се към тях и му взема шапката и я хвърга. И той тръгва да си я вземе, и те през това време стрелят в него и го убиват. Като протоколите се съставяха, опит за бягство, зато е бил убит. Докато не изпълни нормата, трябваше да се работи. Работехме и неделя, и вечер на фенери, за да се изкара нормата. Не си позволявах да мечтая, но като признателност към своите родители създадах едно стихотворение, което искам сега да го декламирам. Чакай момент само. А на моята мила майка, що ще кажа аз? Где се губих толкова време, защо и не писах? Изминаха 9 месеца, без да знаят те, где изчезна пак безследно техното дете.